Пети, градът, където за първи път светва електрическа крушка в България. Тук в края на 10 и началото на 11 век е живял военачалникът Кракра. Той пази пернишката крепост от византийците. Град Перник е известен като градът на черното злато. Тук е открита първата мина в България и се намира единственият минен музей на Балканите. Всеки януари, в края на месеца, се провежда фестивала, наречен Сурва, където хукери гонят злите сили и предвещават началото на пролета. Костюмите на хукерите са два вида. Едните са направени от кожи, а другите от нарязани парцали. Тук до мен имаме един оригинален ушастик. Много страшен. Къде са очите? На главата! Къде са? Отгоре! Ето ги очите! От септември 2015 фестивалът Сурва е част от културното историческо наследство на ЮНЕСКО, заедно с бистришките баби, чипровските килими и нещинарството. В кралските села се правим ритуал мечка. Тук около мен има една, сега ще се бориме с здраве. Взехаме! Част от участниците не са с маски от кожи, а са нарисувани и маскирани, се наричат сурвакари. Хукерските маски имат дървена конструкция и са облепени с пера, кожа, плат, паети, за да бъдат възможно по-страшни, за да може да изгонят злото. Тази маска тук, където аз съм в нея, е от село Кошарево и според мен е някъде 15-20 кг, не знам какво да дига. Става! До мен е групата от село Калчево, област Ямбол, и това е булката, която е водач на групата. Задължително ли тя да е мъж? Задължително, да. Групата е само от мъже. Само от мъже? А защо булката води групата? Като живота. Като живота жената напред? Мъжа е главата, жената е врата. На където се върти жената, там е Сещам се сега за един вид в Перник. Знаете ли как се предлага брак в Перник? Мъжа пита жената, ще ви миеш ли гол по цел живот? Ето видим аз дали ще се извърша тук работата и дали ще има предложение днес. И при нас е сходно само колбалица. Така ли? Всяка група, която участва на Сурва, играе своята програма на Мегдана в жури. То оценява накрая кой ще спечели златно време на шедевровата маска и кой представлява най-добре Колко са тук вътре? 100 хиляди? Да! Ако ги спечелиш, обикува света. Това е ясно. Да, стой! С кой сега? Който заслужи. Пазете куфърчето. Ма с какво си топлите? С дърги или с вино? С вино. Може ли да опитам? Благодаря. Опитвам. Добро е. Червено. Разбира се, че е добро. Значи пиеме винце, обаче пернишкия бели се боза с ракийка, да знаете. Айде, успех ви пожелавам. Здраве! Ти нямам! Ти откъде сте? От Благоевград. Айде, добре
Къде ще ви почистите? Правилно ли чисти? Добре. И другата. Браво. Ма много са ти хубави бутичелите. Браво, светнаха. Благодаря да сте живи и здрави. Айде и маската вземете да спечелите награда. Взема участие в Сурва заедно с групата от село Домлян.